Аз съм Кремена Драгнева от SpaceCat и днес заедно с Ивайло Мързев, моя колега, ще ви представим, ще водим този вебинар. Аз вече повече от 6-7 години се занимавам в SpaceCat с решенията за 3D сканиране и 3D принтиране и помагам на клиентите да изберат най-точното решение за тяхното приложение. Ивайло, може би много от вас го познават, е инженер с над 25 години опит в проектирането и последната година активно се занимава с реверсивния инженеринг и натрупа много опит в тази област. Днешният вебинар е провокиран от множеството запитвания, които имаме за 3D сканиране и погрешната нагласа спрямо резултатите от директното сканиране. И затова така ще разбием някои така наречени митове на тази тема. Понеже имаше доста записани участници, над 100, решихме, че ще бъдете заглушени по време на вебинара, но по всяко време може да задавате своите въпроси в чата, който се намира долу в дясно на картинката с оранжевата стрелка, може да видите. След като приключим с вебинара, ще отговорим на въпросите, които са зададени в чата или които възникнат в последствие. И сега ще дам думата на Ивайло да започне. Здравейте! Надявам се, че се чуваме добре. Аз съм Ивайло и ще направим днешното представяне, за да изясним някои важни неща, както каза колежката, свързани с цялата концепция за реверсивния инженеринг. Като ще ви запознаем с начина, по който ние го правим, защо го правим по този начин, какво получаваме като резултат, кога кой вариант да изберем, тъй като знаете, че в форумите обикновено се дискутира точно този вариант за много бързото създаване на 3D модели, кога те са удачни, кога са възможни и кога е необходимо да минете по несложен път на CAD моделирането, за да получите нещо, което е напълно адекватно за използване. Както спомена Кремена, имате възможност да задавате въпроси, които за момента няма да отговарям. Аз дори затварям при мен прозорец с чата, за да виждам целия си екран. И вече като свършим с тази сесия, ще ни остане много време, с което ще може да дискутираме всичко, на което не сме наблегнали в рамките на тази сесия. За да започнем съвсем от начало, първо е важно да изясним какво означава реверсивен инженеринг, тъй като термина не е много точен на български. Реално реверсивен инженеринг, обратно инженерство, всъщност е един термин, който е свързан с инженеринговата работа в обратна посока. Тоест, това е един метод на дедуктивно изследване на някакъв продукт или детайл, като за разлика от класическата инженерна работа, всъщност ние стартираме от вече завършения готов продукт, за да създадем всички необходими технологични предпоставки, за да може да го изработим и да създадем някаква техническа документация. Аз съм си превел едно кратко описание какво е реверсивният инженеринг от гледна точка на общата енциклопедия Wikipedia. Може да го прочетете и сами. Идеята тук е, че всъщност в определени ситуации е много по-лесно да възстановим един такъв обект, който имаме физически, вместо да си играем стъпка по стъпка да си го проектираме сами. Често пъти, примерно, ако имате стари машини или пък някакви детайли, които са износени, повредени, счупени и така нататък, но нямате реална документация или пък тя е загубена някъде, ако е ваше производство, специално за индустриалните фирми, имате възможност по този начин да си възстановите тази документация и да създадете съответно технологичната предпоставка, за да го изработите този детайл. Има и други варианти, примерно много компании се опитват да разработват универсални компоненти, които са част от работещи без проблем като ОМ-ски части и заменяйки стандартните оригинални части, които са много скъпи. Тук в нашия случай точно такива картинки съм сложил. Един манипулатор, т.е. един преходник към манипулатор на робот, който действителният детайл е твърде скъп и твърде тежък за финната механика на този малък робот, с който разполагаме. Ние го сканирахме, направихме си една оптимизация на формата на тая планка или
геобразен преходник всъщност. И на базата вече на тая сложна форма, която създадохме, ние си го разпечатахме на нашия 3D принтер за метал и получихме крайния резултат. Също така много често този метод се използва, когато искате да разлучите това, което е направила конкуренцията, за да може да го сравните с вашия детайл, с вашето производство, да направите някакви подобрения. Така че от една страна хем да не влизате в тяхното ноу-хау или в патентованата им формула, от друга страна обаче да получите това, което е необходимо, оптимизирайки вашия обект. Условно разделяме стъпките на реверсивния инженеринг на 4. Дал съм ви лявата част на екрана в различни цветове. Първата стъпка е извличане на информацията. В случая начинът, който ще дискутираме днес, ще е свързан с сканирането. Следващата стъпка е конвертиране в CAD модел. Третата стъпка е преглед и подобряване, т.е. сравнение на вашия модел, който сте създали като CAD модел с този, който е сканиран. И съответно последната стъпка е използване вече на обекта. В зависимост от това, какво е необходимо да се получи накрая, може да го използвате за възстановяване на документация или за производство. Стандартният метод, който до сега сме използвали, или поне хората, които имат богат опит, свързан с реверсивния инженеринг, класическият метод всъщност е свързан с някаква форма на измерване на размерите на един физически детайл, като често това става ръчно или ако има възможност метрологична лаборатория или пък някакъв друг метод на измерване, оптичен и така нататък, могат да бъдат извлечени тези размери. Конвертирането в CAD модел, от ръчната скица, която сте нахвърляли, всъщност създавате или двумерен чертеж, който вече съдържа всички размери, позиционни отклонения и така нататък, всичко, което е свързано с производството, или пък създавате вече CAD модел. Следващата стъпка е преглед и подобряване, като тук вече е много сложно да направите една ръчна проверка на съответствието, като много трудна в зависимост от сложността на детайла. Тоест, имайки много сложен детайл, е много трудно да направите една такава проверка. Нали, необходимо е пак да се направи някакво много координатно измерване, контролни точки и така нататък, което значително удължава процеса. И последната стъпка вече е създаване на чертежна документация и подготовка за производство. Не са проблем, стига да имате вече проверен и оптимизиран CAD модел. Недостатъците на този метод, първо е, че е много време отнемащ и точността е много ниска поради затруднение с измерване на комплексни детайли от гледна точка на разположението на общата база. Тоест, когато се проектира един детайл, там където е разположена общата база, спрямо която е размерен този детайл, вие, избирайки някаква определена зона, може да получите сложни размери или пък да избягате заради позиционното отклонение. Също това нещо да ви даде доста некоректен детайл от този, който реално е трябвало да получите. Интерпретирането на сложни повърхини пък вече става наистина изключително сложно. Трудности при отчитане има също така на технологични особености, като лярски наклони, големи закръгления, тънки стени, както и внимателно отчитане на последователността на обработките. Това в предвид, сега ще ви покажа после при самото сканиране, как можете лесно да видите последователността на обработките чрез, примерно, някакъв анализ на биенето на детайла. Може да видите кой точно диаметър бие най-малко и спрямо кой всъщност са направени всички останали обработки, така че частта, която е от отливката, примерно, ще видите, че там има най-голямо отклонение от формата. Тук тези неща много трудно могат да се отчитат и най-важното нещо, всички крайни резултати от този класически метод зависят от уменията и опита на конструктора. Тоест, ако двама човека направят едно и също измерване и създадат един и същ 3D модел, могат да имат огромни разлики между двата. Съвременният метод, за който в момента ще говорим, извличането на информация вече става чрез сканиране и генериране на точен меш модел. След малко ще говорим какво е меш модел.
Втората стъпка е конвертиране в CAD модел. Всъщност ние конвертираме този меш модел или мрежовия модел в CAD модел, като конвертирането всъщност е един процес, който ви позволява от един такъв трудно четим меш модел, който представлява мрежа от триъгълници, да го превърнете в CAD модел. Или модел, който е управляван от съответно параметричен модел, който е напълно използваем вече за всичко останало, което искате да направите. Следващата стъпка е преглед и подобряване, като отново, за разлика от конвенционалния метод, имате възможност софтуерно през цялото време да проверяте съответствието на готовия си модел спрямо сканирания. Тук имате възможност също така да използвате инструментариум за оптимизация на CAD модела и съответно последната стъпка вече документация и производство се препокрива, тъй като крайният модел вече, който сте дали, без значение на кой от двата метода, може да бъде използван съвсем коректно. Предимствата тук са високата точност на меш моделите, като точността зависи от точността на скенера. Тоест, тъй като скенера е сертифициран по германския и по европейския стандарт, може да сте сигурни, че правилно калибриран скенер ви дава съответното отклонение, което е зададено лабораторно. Така че конкретно за нашия скенер имате точност от 20 микрона на разположение на всяка точка, която прихванете в сканирания модел спрямо действителния детайл. Тоест, второто важно предимство е точното интерпретиране на сложни повърхнини. Тоест, сканирането ще ви помогне, както се вижда тук на картинката, да направите едно много точно сканиране на една много сложна форма, без да правите някакви контролни сечения, контролни точки и така нататък. Софтуер директно оптично ще свали цялата форма на това нещо. Също така, както споменах на предната стъпка, много лесно може да видите специфичните технологични особености, лярски наклони, резултати, видими от последователност на обработки и така нататък. Цялото това нещо ви позволява, без значение кой сканира този модел, да се вместите изцяло в точността на сканиране на вашия скенер, фабричната точност на сканиране. И хубавото тук е, че имате възможност за инструментариум, който ви позволява да използвате силата му, за да конвертирате меш модела в CAD модел. Какво представлява лазерното сканиране? Това е една технология, която всъщност използва насочена монохромна светлина, чрез излъчване на лазерни лъчи и измерване на времето, което е необходимо на светлината да се върне като отражение от повърхността. По този начин всъщност използваните данни позволяват да се построи топологията на обекта като облак от точки. Съответно, ние използваме скенерите на Shining 3D, като нашия конкретно скенер се нарича FreeScan Combo, като има впечатляваща точност, както споменах преди малко, от 20 микрона, с обемна точност от още 30 микрона на всеки метър. Ще пусна едно предварително записано филмче, за да видите как изглежда самия процес на сканиране. Можете да контролирате гъстотата на мрежата, като това всъщност е резолюцията на сканиране. Може да контролирате източниците на светлина, като имате възможност да използвате мрежа от линии, както е в случая, както и серия от успоредни линии и единична линия, в зависимост от ситуацията, която е необходима да се сканирам. Върху него са наредени така наречените маркери. Може да ги видите, както и тези полусферички, върху които също има маркери, които ми позволяват през цялото време софтуера да се ориентира къде точно се намира позицията на сканиране и всяка точка, която намирам в моя сканиран обект, да я позиционира съответно в зоната, която се вижда горе на екрана. Виждате как точките, които в момента разпознава, пресветват в червено, което означава напълно координирано сканиране. Виждате и цветовата кодировка, т.е. там, където виждам синьо в моето сканиране, това означава, че имам достатъчен брой точки и достатъчно качествен набор от данни, докато тия, които са в жълто, все още не са достатъчни. И това неудовлетворително количество точки в случая, преминавайки още няколко пъти през тях, софтуера всъщност ги запълва и те се конвертират в
оцветени в синьо. Тоест тук имаме една цветова индикация за качеството на сканиране. Подхождайки внимателно моя модел, сега виждате там вътре под ребрата как остават мънички зони, в които има жълто оцветяване, което ми подсказва, че е необходимо да ги обиколя много добре. След като съм направил сканирането на първата част от моя детайл, е необходимо да го обърна от другата страна, за да започна да сканирам обектите, които остават в сянка. Аз става отново по този начин, разполагам го отново на същата маса, като стартирайки сканирането, софтуера отново разпознава новото разположение на маркерите в случая и започва да запълва с сини точки целият проект, така наречен, т.е. цялото това сканиране, което правя в момента. Когато завърша това нещо, т.е. продължавам да сканирам до момента, в който имам един такъв пълен набор от втората половина на моя детайл. Следващата стъпка, която трябва да направя, е подравняването на двата сканирани обекта. Това е така наречения alignment. Избирам си първия project, който се виждаха ясно ребрата, и втория project, който пък беше обърнат обратно. Ясно се виждат зоните, в които нямам никаква геометрия, ето тук, примерно, които остават в сянка при първото сканиране. Имам няколко начина за подравняване. Аз в момента ще използвам най-удобния, чрез маркерите, които не съм премествал в двата обекта, т.е. те останаха залепени в обекта и когато го обърнах, софтуера отново ги намери. И по този начин, само чрез маркерите, аз ще ориентирам двете позиции. Вижте долу Alignment Result на долната третина на екрана. След като съм селектирал 4 броя елементи, софтуера позиционира една спрямо друга двете проекции на сканирането, които направих. Казвам му Next, за да премина на следващата стъпка. И това е стъпката на оптимизация на мрежата. Имаме няколко варианта да бъде напълно затворен обект или пък обект, в който има съответно отвори. В случая аз ще го оставя така, като чекнах една опция, която ми позволява софтуер автоматично да изчисти зоните, в които имаше дефекти от маркерите, които съм залепил по моя детайл. Ето как изглежда. След като софтуера вече е изчистил, всички повърхни изглеждат окей. Единствено обаче, знам, че в ребрата, където имаше сенки, все още имам зони, в които имам отвори, тъй като софтуера не успя да завърши изцяло оптимизирането заради опцията, която избрах. В случая аз ще избера manual, т.е. ръчно затваряне на тия зони. Като на базата на вътрешен алгоритъм, софтуера всъщност оптимизира мрежата на базата на кривината на останалите елементи, които се намират около зоничката, която селектирам, и по този начин затваря тия зони. Следващата стъпка, която ще направя, е да използвам възможността за auto-hole filling. Тоест цялото това нещо, без да си ги селектирам по една, софтуера да ги затвори без проблем. Confirm, т.е. потвърждавам го и това беше достатъчно. Моята мрежа вече е готова, софтуера е генерирал STL файла, експортвам го съответно и вече мога да го използвам. Този софтуер, който виждате в момента, се нарича FreeScan. Той е свързан с скенера. Той извлича информацията и позволява тази информация да бъде поправена, оптимизирана по такъв начин, че тя да бъде или напълно затворена, или пък да бъдат изчистени определени дефекти от нея и така нататък. Всичкото това се съдържа в FreeScan софтуера и той си върви с всеки един скенер. Тоест това е всъщност софтуера на скенера. Малко повече информация за Shining 3D, за които говорим. Ние работим с тях от доста време. От години вече. Те имат 20 годишен опит в индустрията, имат множество патенти, имат множество устройства продадени в цял свят. Имат множество типове устройства, които са свързани с метрология, професионални и бюджетни скенери, специфични дентални, лабораторни, стационарни скенери, които се вграждат в поточни линии и така нататък. Много важно също така е това, което споменах и преди малко. Те имат сертифицирана лаборатория, която отговаря на немския стандарт VDI, VDE 2634 и глобалния стандарт ISO
вибриращи керамични сфери, като се мерят отклонения от форма, от размери, от обемна точност. Същевременно самата операционна система на скенера също следи за точността и когато има някакви проблеми, тя ви или пък през определени интервали от време препоръчва калибриране, тъй като във всеки един кит има такава калибрираща специална плоча в комплекта на самия скенер. Следващата стъпка, минахме от извличането на информация към конвертирането в CAD модел. Ние използваме друг софтуер на Shining 3D. Първият FreeScan си върви с скенера, а втория софтуер, X-Model, е мостът между сканираната меш геометрия и CAD модела. Понеже през цялото време говорим за меш геометрия и за CAD модел, едно бързо пояснение, всъщност каква е разликата между двете. Тук е много важно да споменем един основен мит, който е неверен. Интерпретирайки една сложна повърхнина в нашия модел, като обвиваща мрежа около облака от точки, която сме извадили. Докато меш моделът е точен, но е съвкупност от много триъгълници, обратно CAD модел е стандарт при работата с параметрична геометрия. При нея имате прецизни и точни математически дефиниции на всеки един обект. На точки, на базови криви, на сплайни, нърв повърхнини, сложни геометрии, сърфейси и солид бодита, булеви операции, геометрични ограничения между отделните компоненти и така нататък. Това е всичко, което е затворено в CAD модела. И ако видите сравните двете картинки, едно закръгление от CAD модела, което е дефинирано чрез радиус на закръгление, център, начална точка, крайна точка на изтеглянето на това закръгление и отношението му тангентни към вертикалната и хоризонталната повърхнина, в меш модела това нещо е апроксимирано чрез серия от триъгълници. Тоест, тук нямаме граница на повърхнините, нямаме точна стойност на радиуса на закръгление, което го прави много труден за използване при създаване на чертожна документация, примерно, и при създаване на NC програми. Но пък го прави много прецизен за 3D печат, примерно. Така че сканирането не генерира CAD модел. Сканирането генерира меш модел. Връщам се една стъпка назад. Конвертирането на сканираната меш геометрия към CAD модел, ние използваме X-Model като част от портфолиото на Shining 3D. Една кратка схемичка. Тук се виждат стъпките, които са необходими и които ние ще коментираме сега, които са необходими, за да направите едно превръщане на вашия меш модел в CAD модел. Първото най-важно нещо е подготовка и ориентация на сканираната геометрия. Често пъти има дефекти, има зони, които трябва да се поправят, модела не е затворен, така нататък, които могат да бъдат поправени тук. Второто нещо е ориентацията на сканираната геометрия. За да може да построите правилно вашия 3D модел, е хубаво да си ориентирате осите, основните оси по определен начин, в зависимост от това как искате да ги използвате. Ако създавате скица, е много по-лесно да я създавате ориентирана спрямо координатната система, отколкото висяща някъде в пространството. Така че втората стъпка, т.е. след оптимизацията на мрежата, е ориентацията на координатната система. След това идва така наречения Feature Extraction. Имате възможност да генерирате 2D скици или 3D криви повърхнини от сканираната мрежа от точки. Следващата стъпка е Solid and Surface Modeling, която позволява вече класическо CAD моделиране, както и възможността за създаване на Freeform и Surface модели, както и хибридно моделиране. Тук ще ви покажа и вълшебния инструмент, който позволява бързо генериране на степ т.е. на CAD модел от Mesh модела. След това следва следващата стъпка Compare, при която софтуера ни позволява да направим един динамичен анализ на отклоненията на CAD модела и сканирания Mesh модел. И последната стъпка вече е експорта към CAD, като тогава вече може да го вкарате съответно през неутрален формат в някакъв CAD софтуер, което да направите от следващата стъпка. Да си дефинирате кал обработки или пък да си направите чертожна документация и така нататък, като
X-Model всъщност позволява и една директна интеграция с Inventor и SolidWorks, като само с натискането на един бутон се прехвърляте от едната среда в другата, автоматично отваря Inventor или SolidWorks. Между двата софтуера, FreeScan за сканирането и Mesh обработката X-Model, има директна интеграция. Тоест отново чрез натискане на един бутон, софтуера ви праща директно сканираната геометрия, без да минавате през неутрален формат в X-Model. Как изглежда самия X-Model? Първата стъпка, за която коментирахме преди малко, е подготовката на сканираната геометрия. Имате възможност да редуцирате полигоните на сканирането с един динамичен мониторинг на толерансите на отклонение, като софтуера през цялото време ви казва, като намалите броя на триъгълниците в мрежата, до каква степен запазвате точността на сканиране. Да кажем 98%, 95% и така нататък, колкото вие прецените. Освен това, има и инструментариум, който позволява ясна оценка на броя на индивидуалните меш обекти, тъй като има възможност да сканирате повече от един елемент и да ги съберете на едно място. Примерно отчупени зъби от някакъв детайл, имате възможност да ги съберете на едно място и с инструментариума за ориентация да ги ориентирате така, че да почнете да изграждате вече CAD модела на базата на тая обща мрежа, на всичките парчета, които участват като меш обекти. Може да анализирате границите, отворите на сканирания обект, ако има дефекти да ги изчиствате и така нататък. Ориентацията на сканирания обект спрямо координатната система, малко ще говорим малко повече за това, тъй като там са необходими генерирането на примитиви, за да го ориентирате. Като ще скоча една стъпка напред. Примитивите всъщност са възможността за дефиниране на помощни цилиндри, равнини, линии, конуси и сфери, които ви позволяват много лесно и бързо да ги извличате тия примитиви директно от геометрията. Ето виждате тук на лявата картинка, отсветени в различни цветове, мога да кликна върху всяко едно от лицата и софтуерът да генерира това, което ми е необходимо, прямо върху плоските лица да генерирам равнини, прямо които вече ще ориентирам моя детайл спрямо координатната система, или пък ще ги използвам след това за някакъв трим, или пък да ги използвам за граници на моя обект. Кликвайки пък върху цилиндричните лица, софтуерът генерира цилиндри или конуси, в зависимост от това дали има наклони на лицата. И съответно на базата вече на тези елементи, които съм създал, мога да добавям и допълнителни и да ги ориентирам спрямо тях. Следващата стъпка, след като вече съм ориентирал детайл и съм подготвил сканираната геометрия, следващата стъпка е създаването на скици. Скиците всъщност са референтната геометрия, която ми позволява, извличайки тази скица, да направя следващите вече CAD построения. Отново съм подготвил едно бързо филмче, как се извлича скици. Когато изберете как да е разположена скицата, в случая перпендикулярна, т.е. по оста OXY, имаме еволвентна повърхнина, ето тук, която аз обаче ще апроксимирам не с крива, а с серия от дъги. Виждате, че само селектирането на контролните точки, които са пресичането между моята равнина, съответно и равнината на скицата, софтуера ми позволява да извадя тия дъги много бързо и лесно. Ето така, просто ги селектирам, софтуера генерира тия дъги. Тук ще си добавя едни закръгления. Виждате, през цялото време, само за секунда, през цялото време софтуера ми показва, ще спра на пауза, кривите, които са в зелено, означава, че напълно се вписват в толеранса, който съм задал за точността на тия криви, а тия, които са в кафяво, излизат извън толеранса. Тоест в случая, тая, понеже не съвпада с нищо от геометрията, затова е кафява. Тъй като ще използвам като референция, за да направя mirror съответно на тази част от зъба, която разпознах. Използвам mirror, ето вижте до каква степен се припокрива отново в рамките на толеранса зоната на еволвентната част на зъба. Съответно ще си направя и междузъбието чрез една дъга, която вижте първоначално не съвпада с зоната, но после вече променяйки стойността й, ето тук по същия начин се вижда как излизайки извън рамките на толеранса, тая вече свети в кафяво. Тъй като е mirror, софтуера увеличава и двете. Какво става с тия скици? Когато изтегля тази скица вече, отново спирам на пауза, вижте тук стойността, която съм задал в момента е 0,06, т.е.
имам дефинирана зоната, в която ще виждам, в която ако е зелено, означава припокриване в рамките на тези 600. И ето изтеглената от мен крива, която създадох като сечение, се припокрива в рамките на тия 600, които са ми зададени като точност на модела, който трябва да създам. Също нещо може да се направи с една revolve section, т.е. едно полусечение, което ми позволява да го направя през зъба, за да направя обща форма на моя вал. Като по този начин всъщност мога да извадя една хоризонтална линия и ето тук да разпозная автоматично вертикалните. Ето тук ето тази, която явно е под някакъв наклон, защото не е чисто хоризонтална. Ето тази, която е вертикална. Или само чрез заграждането на точките по този начин, също аз дефинирам това, което ми е необходимо като примитив. Мога съответно да строя линии, окръжности, дъги и така нататък. Ето как пък става закръглянето. Софтуера на базата на автоматично прихващане на закръглението, без да го прецизирам. Като по всяко време мога да вляза в този контролен размер и да го прецизирам до втория знак, примерно, ако е необходимо. В случай аз не го прецизирам, просто използвам възможността да софтуера сам да генерира съответно тия закръгления на базата на сканирания модел. Ето ми го и резултата. Завъртях тази скица и отново пускам анализа, който е в рамките на 600. Всъщност забелязвате само там някъде в зоните на закръгленията имам някакви зони, които излизат над тия 600 и отиват вече около 10, примерно някъде отклонение от оригиналния размер, който искам да получа. Тоест, имате възможност автоматично да генерирате сечения между равнината на скицата и точките от мрежата, като тия сечения вече, точките от тия сечения, бързо и интуитивно може да извличате примитиви от тях, само чрез селектирането. Видяхме примитивите, следващата стъпка е самото CAD моделиране вече, как изглежда. Отново съм от скици, които сега ще използвам, за да ги екструдирам. Че екструдирам ето тази скица, като забележете, не знам колко е дълбочината на прямо сечението, което съм създал. Аз използвам възможността софтуера да го закачи съответно към долното лице. Ето жълта точка, която светва тук, до ръчичката. Аз го закачам динамично. Отгоре, тъй като имам някакъв дефект, който се получава заради отливката, заради наклона на отливката, мога да си избера точката, в която да закача отново тази стойност, следвайки през цялото време цветовата скала. Тук пък имам драфт, т.е. ъгъл на наклона, обръщам посоката и отново, променяйки ъгъла на наклона, мога да видя до каква степен се припокрива моя модел с оригинала. Ето тук е една друга скица, която ще завъртя, отново за да получа това, което е необходимо. Използвам булевата операция, за да комбинирам двата солида. Пускам си показване на сравнението между двете с точност от 200. Видяхте как изглежда. Създаване на фаски и закръгления. Отново имам възможност да закачам фаската на базата на лицето, което там където ще се получи. Тук, тъй като това лице не е базата, видяхте, че има доста сериозно отклонение. Докато външното лице, което е обработвано, отклонението също е доста голямо. Ето така. Тоест може да видите кои лица остават от самата отливка и кои лица са обработвани допълнително. По този начин, ето, това лице мисля, не, това също не е много точно, но по този начин всъщност, напасвайки го с някакви конкретни стойности, вие може да изберете стойността, която трябва да се получи. Едно важно нещо само да наблегнем, когато правите това нещо, вие възстановявате дизайнерския замисъл, а не точната форма на вашия детайл. Защото точната форма, виждате, носи по някой път доста големи отклонения от това, което трябва да се получи. Сега аз тук не ги наследявам тези отклонения, през цялото време се опитвам да запазя дизайнерския замисъл, елиминирайки тези отклонения. Ето така, лицето горе, отново си закачам стойността на елемента. Добавям си и наклона, който имам тук, ето вижте, той е 3,5 градуса. Имам възможност също така да правя размножаване на тия примитиви, които съм получил в случая. Ето тия.
обединявам ги всичките, за да се получи едно solid body. Отново по същия начин, екструдване на този елемент. Скривам за малко обекта, за да мога да видя докъде да влезе екструда. Отново добавям наклоните. Всичко това ви е познато вероятно от CAD моделирането, но с важното условие, че през цялото време динамично имате отношение към сканираната геометрия. Ето вижте тук, изтегляйки това нещо, аз го закачам към сканираната геометрия и прецизирам стойността от R6 на закръгленията. Така че имате, за разлика от CAD софтуерите, CAD моделирането през цялото време има мониторинг и начин на закачане към съществуваща геометрия, което ви позволява непрекъснат контрол на това, което правите, като все пак запазвате дизайнерската идея, макар че някъде се виждат отклонения на това, което правим. Добавянето на външните закръгления, отново с условието, че най-вероятно при отливката имаме някакво отклонение там. Ето вижте как изглежда моя модел. В рамките на тия 2 десети, които съм задал, има елементи, които излизат извън тая зона, но не превишават повече от 5 десети. Тъй като ако минат рамките на този милиметър, те вече ще излязат извън зоната и ще бъдат прозрачни. Ето така. Следващата стъпка е добавянето на отворите. Отново съм ги извадил предварително като скици, пак с разпознаването на окръжността. Ето така. Изваждайки ги с булевата операция, ето така, виждате, през цялото време избирам кът, примерно в този случай, и ги изваждам. Ето тук има още един отвор, който ще извадя. Така. Отново с кът и това нещо. Има едно освобождение, което също ще направим. Екструдирането става на базата на дълбочина, която аз не знам. Отново го закачам към съответно лицето, което виждам там. Добавям закръгленията. Съответната стойност, отново закачайки със стойността към съответно геометрията, сканираната, която виждам. Ето така. И ето как изглежда вече моят обект. Като тук вече като конструктор аз преценям на базата на заданието, което имам, дали това нещо съответства на крайния резултат. Тук е място вече, в което може да експортвате този модел към съответно CAD софтуера, който използвате. Често пъти до сега видяхме детайли, които лесно се изработват само с скици, изтеглянето на тия скици и добавянето на наклони, добавяне на фаски и закръгления, типични машиностроителни детайли, но много често нещата не са толкова прости. Много често има сложни детайли, които вече трудно биха се адаптирали по този начин. Имаме много сериозен набор от инструменти за създаване на сърфейси, които пак през цялото време имат анализ на повърхнините с толеранс на отклонение на припокриване. Имаме възможност за Fit Surface, който позволява автоматично да генерираме повърхни върху едно от селектираните лица. В случая тук в жълто се виждат границите на селектираното лице и в зелено е повърхнината, която софтуер е генерирал на базата на моята селекция. Имаме инструмент Loft, който позволява при серия от няколко сечения, в случая създадена като 3D криви или като сечения с тази лопатка, аз да изтегля една повърхнина, която ги използва като водещи криви. Третата опция е Fit Surface, т.е. имам вече един затворен контур пак от такива криви, които тук са в червено. Софтуер генерира една повърхнина, като през цялото време виждам и този анализ на повърхнините. Има и Sweep, при който софтуера позволява изтеглянето на една крива по друга крива и отново получаването на една такава повърхнина. Като в случая при лопатките не е много удачно да се използва, затова не съм направил и картинка. Има възможност и за доработка на получената повърхнина. Може да я екстендвате, да стане по-голяма, както е тук на първата картинка. Може да я тримвате, т.е. да използвате няколко серия от повърхнини, това ще ви покажа след малко, които да създадете само една лопатка. Отделно от сърфейсите има инструментариум, който създава така наречените фриформи, като при него имате възможност отново да генерирате автоматично фриформ повърхнини,
но имате възможност и да създадете собствена фриформ повърхнина. Аз ще ви покажа как става това. Отново съм на филмче. Имам сканиран обект, на който трябва да възпроизведа една лопатка и да я размножа. Това, което ще направя, ще си генерирам една повърхнина, която е дефинирана чрез 4 контролни точки, като всяка от тези точки съм ми задал възможността да бъде закачена съответно към лицето. Ето по този начин. Сега в момента, тъй като това са прави линии, които свързват точките, аз трябва да ги сгъстя малко и да контролирам всяка една точка или пък всяка една права между точките, за да мога да ги напасна към съответната повърхнина. Ето така. Сгъстявам ги отново, но не прекалено, за да не се получи къдрава повърхнина, но достатъчно, за да мога да апроксимирам тази повърхнина. Ето по този начин. Премествам ги, така че се старая през цялото време да изчезнат всички зони, които излизат извън рамките на зеленото, т.е. плюс-минус 10. Имам опция за оптимизация, т.е. тъй като съм теглил точките на ръка, често пъти се получават малко къдрави линии, които този бутон тук, с който се опитах преди малко, ги изглажда и ми позволява да имам добро преливане между тях. Това е бутона за екстраполиране на границите на тази повърхнина, която създадох. При тази екстраполация софтуерът ми позволява да ги разширя до такава степен, че да мога да ги засека с други елементи. Ето как изглежда в рамките на тия 2 десети едната част на лопатката. Тъй като тази лопатка е с променлива дебелина, е необходимо да направя същата повърхнина и от другата страна, която да следва формата, т.е. не мога да я направя само с офсет. Но и това е възможно в този софтуер, да направите тънка повърхнина, т.е. от една повърхнина да направите тънкостенен модел, в случая обаче трябва да ги направи двете. Ето пак по същия начин, опитвам се да преместя точките, така че максимално да пасват върху профила, т.е. максимално отдалечени да са и съответно през цялото време да пазя точността и да не излизам от толеранса, който съм задал. В случая дори толеранса ми е плюс-минус 10. Плюс съм го малко повече. Отново виждате как линията ми малко става къдрава заради използването на този инструмент. Ето го инструмента за изглаждане, който ми позволява без софтуерно вече той да се погрижи за изглаждането на тия линии, за да не се получават някакви пикове. Отново ползвам екстраполацията, като през цялото време внимавам, като покривам границите, излизайки към закръгленията, общо взето да имам добро припокриване. Ето тук има точки, които не ми харесват как изглеждат, но те, тъй като са извън рамките на моята повърхнина, мога да ги манипулирам, като през цялото време гледам цветовата кодировка в тая зона дали е добра. Ето как изглежда и другата повърхност на моята лопатка. Тук ще си направя една повърхнина, с която сега ще ви покажа как се прави този трим на повърхнините. Избирам си да не е Solid, да е само Surface. Ето така. Ето е втората повърхнина, която направих. Селектирам ги всичките и избирам така наречения трим, при който премахвам всичко и вижте какво се получава най-отгоре. Там ще върна една стъпка назад. Най-отгоре има една индикация, че това, което се е получило при изрязването на всички повърхнини, автоматично се конвертира в Solid Body. Тоест, имайки един затворен обем от повърхнини, софтуер автоматично го конвертира в Solid Body. Това вече ми позволява това нещо да му направя един патърн, кръгов патърн, като мога и така визуално да го гледам, мога и съответно, знаейки колко са броя на лопатите, директно да напиша стойността. Ето виждате, отново в рамките на толеранса имам някакво отместване или някаква деформация на съответно на лопатките, която много ясно мога да я индикирам тук и мога да измеря дори стойностите, които се получават като деформации, колко са. Разбира се, ето това, което ви казах, закръгленията, ето тук долу в дъното, вече излизат извън рамките на толеранса от 1 мм и съответно не са отцветени или са прозрачни или сиви. Да. Ето тук е така наречения Auto Freeform инструмент. Това е един от също доста разпространен мит. Казвам мит, тъй като че съществува инструмент или софтуер, който с един клик конвертира сканираната геометрия в CAD модел. В основата на този мит е Auto Freeform инструмента.
но сега ще ви покажа точно как се използва и защо. Той наистина конвертира автоматично сканираната геометрия, но не може да бъде използван във всеки един случай, когато искате да създадете такъв модел. Ето как изглежда. Сканирал съм един кълъв, който има определена форма. Единият подход за създаване на геометрията е да селектирам определени лица, да създам с инструментариума Fit Surface някакви повърхнини, които повърхнини след това да бъдат изрязани, да бъде направен един такъв модел с ясни точни граници. Обаче, в този случай, гледайки го така, това не е необходимо, тъй като формата е доста чиста и доста добра. В зависимост от това, какво трябва да се произведе от това нещо, най-вероятно ще трябва да се извади някакъв отпечатък. Аз имам възможност в този случай да използвам Auto Freeform. Ето как работи Auto Freeform. Избирате си броя на квадратите, които ще има мрежата, която преди малко ви показах, и софтуер автоматично я генерира тази мрежа на базата на модела. Вижте колко бързо става това нещо. В рамките на секунди софтуер генерира тази мрежа. Ето така. Ето е мрежата. Виждате обаче, че има някакви зони, там където има по-остри ръбове, които излизат извън рамките на толеранса. Затова избирам Fine, т.е. увеличавам броя на квадратите и мога да увелича и детайлността на фичерите. Тогава софтуера ще хване вече всички сравнително остри ръбове и ще ги апроксимира. Ето как изглежда общата форма. Това нещо, ето как изглежда като модел. Правя му един кампер и виждам къде са отклоненията. Имам отклонения само в задната зона, която са пантите, което е нормално. И това нещо, ето това, вече може да бъде експортвано директно и то е вече степ. То е CAD модел. Ето експортвам го директно в степ. Или в IGS, Parasolid или друг неутрален формат. Има и един вариант, който се нарича хибридно моделиране, който е комбинация между моделиране с CAD инструменти и Auto Freeform, генерирани сложни повърхнини. Тъй като, както видяхте преди малко, много е сложно да правите някакви сложни повърхнини. Да кажем, повърхнините, които са тук на картинката, много трудно бихме ги дефинирали само чрез CAD моделирането. Ще стане една много сложна мрежа или пък една много сложна серия от линии, които ще ни дадат формата и които трябва да изтеглим. Затова, когато имате такъв тип дизайнерски повърхнини, произведения на изкуството или анатомични форми, е много по-лесно да използвате Auto Freeform или хибридното моделиране. Ето как изглежда хибридното моделиране. Стартирам го. Имам един модел. В случая това е част от един смесител, който е правен на ръка. Обаче, за да влезе в производство, му трябва техническа документация. Дупликирам си мрежата, т.е. правя си едно копие на сканирания обект и активирам серия от елементи от равнини, които равнини ще разрежа копието на моята мрежа. Ето по този начин. Избирам си с тези равнини да разделя мрежата на части. Ето така. След което изтривам всички останали, оставям само тая, която ми е необходима, за да направя Auto Freeform за нея. Използвам инструментариума отново за Auto Freeform, дефинирам си гъстота на правоъгълниците, генерирам си формата и я инспектирам с инструмента за точност. Виждам, че в рамките на десета всичко пасва, след което скривам преработената мрежа и показвам отново основната. Ето как изглежда тя. Трябва да удължа всъщност това, което получих като сърфейси от Auto Freeform над тия равнини. Използвам отново тази екстраполация, която ви показах преди малко, изтегляйки ги над тия равнини, за да мога да направя после трим. Тоест с тия равнини да изрежа получената повърхнина и да я затворя като solid body. Ето така. Дори да някъде да се получат леки прищипвания, обаче те са извън рамките на тая зона, мога да си поиграя да ги изчистя, но мога да ги оставя и така, тъй като в случая смятам, че това ще се получи. Селектирам ги всичките, избирам си Trim и отново забележете как отгоре пише Multiple Surfaces, докато не стигна до напълно затворен контур, когато софтуера ми казва, че генерирам Solid Body. Ето така. Окей. Сега, това е получената външна форма, която вече е Solid Body. Тук аз съм си направил някои допълнителни елементи, които ще добавя към съответното Solid Body.
едни допълнителни елементи отдолу, с които ще изрежа мястото за монтажа. Ето как изглежда завършената ми геометрия. Единствено там, където са закръгленията, в момента имам някакви зони, в които имам съответно излизане извън рамките на толеранса. И ето го крайния модел, вече с изрязаните отвори ето тук. Сега, идваме на един отново дискутиран казус. Кой подход да изберем? Тоест, кога да изберем Auto Freeform, за да направим едно бързо генериране едно бързо конвертиране автоматично на Mesh модела в CAD модел, и кога да изберем бавния, обаче прецизен подход на CAD моделирането. Отговорът се крие в типа на сканирания обект и търсеното качество на крайния резултат. Auto Freeform е много бърз. Тоест с едно кликване, много бързо и автоматично, в рамките на секунди до минути софтуера генерира този обект, който ви е необходим. Другото важно нещо за него е, че има висока точност при покриване с реалния обект. Тоест, ако правите, примерно, някакъв дизайнерски обект, много точно ще хванете цялата форма на този дизайнерски обект. Недостатъците обаче на Auto Freeform са, че липсва параметризация, липсват ясни ръбове, липсват ясно доказуеми примитиви, които може да манипулирате след това. Другото важно нещо е, че повърхните следват шума от сканирането и всичките дефекти от сканирането, които могат да се получат. Тоест, ако имате машиностроителен детайл, износването и повредите по този машиностроителен детайл ще излязат също, както и позиционните отклонения и така нататък. Практически липсва възможност за редакция, не може да го използвате за чертожна документация и има ограничения при генерирането на NC обработки. Ето, тук съм подготвил една картинка на един типичен такъв обект, който е ръчно направен. Това е главата на грифа на един музикален инструмент. Той е много трудно дефинируем с CAD моделирането. Затова много лесно може да бъде генериран с Auto Freeform. За разлика от CAD моделирането, от Auto Freeform, CAD моделирането вече изисква доста познания за възстановяване на геометрията, но там възстановявате геометрията в първоначалния конструктивен замисъл, като обаче загубвате тази висока точност при покриване с сканирания обект. Но запазвайки конструктивния замисъл, вие премахвате също дефекти, износвания, шумове от сканирането, биене и така нататък. Този подход е напълно подходящ за създаване на чертожна документация, предпочитан формат за генериране на NC обработки. Проблема му обаче е, че е много бавен, отнема от часове до дни правенето на това нещо. Органичните анатомични обекти, както и дизайнерските повърхни, много трудно се адаптират и много трудно от сканираната меш геометрия. Ето как изглежда един типичен детайл, машиностроителен шлицев вал, който е генериран с Auto Freeform. Ето как изглежда мрежата, ето как изглежда при покриването и как изглежда чертожната документация. И един, който е дефиниран чрез CAD моделирането. При покриването му е лошо, сравнително, в зависимост от толеранса, който сте задали, но качеството на чертожната документация и на това, което ще изработите, всъщност е перфектно. Или, в този случай, пак както казахме, типа на сканирания обект и търсеното качество на крайния резултат обуславят начина, по който да подходите. Ако работите с сложни дизайнерски форми, органични, анатомични обекти, произведения на изкуството, статуйки, неща, които ще разпечатате след това като директно на пластмасовия си принтер, не е необходимо да минавате през сложното CAD моделиране, достатъчно е да направите бързия Auto Freeform за секунди, с съответната точност, за да имате максимална детайлност на вашия обект. Ако обаче сте машиностроителна компания, която иска да произведе някакъв детайл, да направи чертожна документация, тогава по-скоро Auto Freeform не е достатъчно адекватен. По-скоро тогава трябва да се заложи на възстановяване на геометрията от първоначалния конструктивен замисъл, със съответната и доработка след това, ако е необходимо. И възможността да манипулирате после обекта с Direct Modeling или пък синхронно моделиране.
Така че, в зависимост от това, какво искате да постигнете накрая и качеството на крайния резултат, избирате един от два варианта. И разбира се, това, което преди малко си говорихме, има и хибридно моделиране, което ви позволява да разделите обекта на зони и едната зона, както е тук в случая, първата зона да я направите с CAD моделирането, втората зона, която е сложна вече и не може да бъде дефинирана лесно с CAD моделирането, да я направите съответно с Auto Freeform, да ги обедините и виждате съответно при покриването при Auto Freeform и при покриването при запазване на дизайнерската идея в вече работилата планка, в която имаме някакви отклонения вече заради деформациите. Така че това нещо обединява спецификата и предимствата на двата метода, бързината и точността на автоматичния и параметричността и редактируемостта на CAD моделирането. Минаваме на следващата стъпка. Вече разбрахме за конвертирането в CAD модел. Следващата стъпка е преглед и подобряване. Когато работите с X модел, видяхте, че много ясно през цялото време поддържате възможността за анализиране на тази геометрия. Едно много бързо клипче. Имате възможност през цялото време да мерите разстояния, като те могат да бъдат измерени като разстояния по координати. Примерно между тия две лица имаме по Z, по X и по Y разстояния. И съответно може да мерите дистанция и като разстояние между две точки. Просто трябва внимателно да ги прихванете, така че да бъдат, примерно в случая, както са диаметрално разположени, имаме 250 мм диаметър на този детайл. Съответно, завършения CAD модел, на който ще направя сравнение, това е детайла, който сканирахме в началото, с завършения му модел. Ето виждате как изглежда в зелено всичко, колко е прекрасно, когато дигнем много стойността на съответно на отклонението 5 десети, всичко, което е в рамките на плюс-минус 5 десети, свети в зелено. Когато обаче променя стойността на толеранците, и тук виждам индикацията на максимални и минимални стойности, когато променя обаче границите на толеранса, да кажем го намаля на 2 десети, ето виждате вече отклоненията, които се получават, съответно заради някакво позиционно отклонение в отливката. Ето вижте, в зоните, в които имаме синьо и оранжево, вече имаме доста по-сериозни отклонения от толеранса, докато зоните, които са в зелено, всичко влиза в рамките на 0,2. Сега, поглеждаме от другата страна, тук всичко вече свети и може да проверим какво се случва. Ето тук, имайки опита вече как може да бъде произведен детайл, можете много ясно да си индикирате коя е базата, спрямо която са направени обработките. Също така, къде има обработки спрямо тази база, кои повърхнини са свободни и така нататък. Тук имате възможност на това нещо да направите един снапшот, който снапшот да го пействате в Paint и да го използвате от тук вече за създаване на някакви протоколи за измерване, примерно, и така нататък. В случая не говорим за метрология, съвсем друг вече аспект на използването на сканирането, по-скоро за някакво сравнение между модела, който сте направили и съответно сканирания модел. Подобряване на модела, това, което си говорихме преди малко, имате възможност да доработвате зони с износване, повредени или отчупени елементи на детайла, както е ето тук този детайл с повредените зъби, или пък два сканирани детайла, които са две части от едно цяло, които могат да се съберат на едно място и да се работи по тях като едно цяло. И съответно всички други варианти, като можете да го направите и тук в X модел, а можете да го експортвате през неутрален формат за допълнителна обработка вече съответно в друг CAD софтуер, с който работите като корпоративен стандарт. Последната стъпка е документация и производство. Това нещо може да бъде използвано CAD моделите за всичко, т.е. може да правите да ги асемблирате, да създавате чертожна документация, дигитални симулации, ако е необходимо. Обработките, можете директен 3D печат в метал или в пластмаса и всичко останало, което си поискате. Може да правите рендеринг, 3D Web Preview, добавена реалност и така нататък. Всичко, което т.е. напълно използваеме за всичко. Какво изпълняваме ние като
компания, която се занимава с това нещо, тъй като имаме индустриален метрологичен скенер, може да правим високоточни сканирания на детайли и цели изделия, може да конвертираме сканиран меш към CAD модели като услуга. Също така сме представители на Shining и продаваме скенерите, продаваме и софтуера за конвертиране. Може също така да се доработят някои зони с износване или да ни дадете повредени детайли, които ние да възстановим. Можем също така да изпечатаме някои неща, които са направени в метал, тъй като имаме принтер за метал, но имаме ограничения с размерите, така че който се интересува, можем конкретно да говорим за съответния детайл. Тук е един много важен въпрос, само ще вметна. Често пъти хората питат защо трябва да се използват тези специализирани софтуери, като може да си го направя това нещо и в CAD софтуера, с който работя. Отговорът се крие в предназначението на CAD софтуерите. Те са специализирани за класическа инженерингова работа, а не за обратната. В този случай са ограничени в три аспекта. Първо, сложността на моделите, като вкарате повече от 20-30 хиляди полигона, почват CAD софтуерите много да се бавят. Тук спокойно може да работите с модели от над 10 милиона полигона. Второто е твърде тромава от към без фит алгоритми, т.е. разпознаването на примитиви, изтеглянето до определена повърхнина са доста по-неефективни, отколкото в тия софтуери. Изваждането на сечения също така между равнината, в която работите и съответно модела, с който сте сканирали. И третия аспект е, че нямате през цялото време анализ на препокриване на меша, на създадения от вас модел с меш геометрията, което ви кара всеки път да затваряте работата с определения CAD модел и да стартирате съответните анализи, да мерите разстояние и така нататък, докато тия софтуери през цялото време индикират съответното отместване. Сега много за кратко, понеже така доста напреднахме с времето, само набързо искам да ви покажа няколко задачи, които имаме право да покажем. Тук имаме една доработка, един сканиран модел и доработен до степ файл, спойлер на мотоциклет. Целта е тунинг с замяна на спойлера с такъв изработен от карбон. Много са важни крепежните елементи и тяхното разположение. Моделът е използван за разработката на негативния отпечатък за инструмента. Използван е хибриден метод за разпознаване на основната форма и съответно параметрично изграждане, CAD изграждане на крепежите. Тук имаме възстановяване повредени елементи от екстериора на ретроавтомобил, които вече е невъзможно да се закупят. Пак важните детайли са крепежните елементи и тяхното разположение. Пак е използван хибриден метод, като основната форма е разпозната чрез аутосърфейсинга, аутофриформ. Всъщност пък останалата част с крепежите са изградени по начина, по който показах, с CAD моделирането. Едни сепаратори за сортиране и макари за кабели. Целта е усвояване и подобряване на нови изделия за производствени компании. В случая са използвани изцяло параметрични методи за изграждане на функционален CAD модел с разположение точно на всичките тия отвори, които са важни. Сканиране и обработка до степ файл на опаковки за електронни компоненти. Целта е подобряване на дизайна, разполагане на компонентите от производителя, като това, което им предоставяме е CAD модела, който те вече могат да си манипулират чрез директно моделиране. Ръчно изработени смесители за кухня, които целта е дигитализация и подготовка за серийно производство и цяло чрез параметричен метод за изграждане са направени. Други части от подобни смесители. Отново целта е дигитализация и подготовка за серийно производство, като в този случай е необходимо вътре в тях да бъдат вградени специфични керамични механизми. Използван е хибриден метод за разпознаване на основната форма, пък леглата за функционалните елементи са моделирани чрез CAD моделирането. Това, което видяхте вече, уникална ръчно изработена глава на гриф на струнен музикален инструмент, дигитализация и подготовка за производство, използване изцяло аутофриформ метод за разпознаване на формата, типични машиностроителни детайли, шарнирен вал, един компонент за шприц форма, възстановяване на липсваща документация в случая и изработка на
на нови компоненти, като целта е елиминиране на зоните, в които са износени и повредени. Използване с цяло параметричен метод. Детайла, който видяхте за сканиране, отново за възстановяване на липсваща документация, подготовка за лярска екипировка, изцяло параметричен метод за изграждане, сканиране и обработка до степ файл на сложни компоненти от охлаждане на електронно оборудване. Целта в случая беше използването на геометрията за охлаждането, за симулация на охлаждане, за така флуидна симулация на потока на охлаждане. Т.е. един функционален модел, изцяло чрез параметричния метод, една помпа, която отново възстановява на липсваща документация, подготовка за изработка на лярска екипировка и NC програми за изработка на компонентите, изцяло параметричен метод за изграждане. Единствено тук в това лице е използван freeforming, генерирането на freeform метода, само че не е автоматичен. По-скоро е чрез мрежата, която ви показах. Тук имаме едни уникални ръчно изработени акценти, завършващи детайли, дигитализация и подготовка на малки персонализирани серии, използване изцяло Auto Freeform метод за точно разпознаване от ръчно моделирани статуйки. И последно, сканиране и обработка на анатомичен обект. Целта е дигитализация и подготовка за производство на персонализирана протеза, използвана отново изцяло Auto Freeform метод за точно разпознаване на формата. Окей, това е от мен. Може би трябва да преминем вече към въпросите, защото малко се пресрочихи времето. Към момента има два въпроса. Аз мога да отговоря на първия. Добре. Само ще си споделя екран, за да видите и вие въпросите. Значи, първият въпрос е: какъв е размер на детайли, които принтирате в метал и от какви материали? Това не е много по темата, обаче изграждащия обем на нашия принтер е 140 на 140 мм, по височина около 70-80 и на нашия сайт може да намерите повече информация или да ви изпратя. Два материала основно принтираме. Мартензитна стомана, който е основният материал, с който печатаме, и неръждаема стомана 17.4. Следващия въпрос: какви са възможности за метрология да се използва при качествен контрол в производството при различни продукти, не при серийно производство? Има ли смисъл или скоростта може да окаже пречка? Значи, в частност, този софтуер не се използва за качествен контрол. За качествен контрол ние използвам GeoMagic Control, който е световно известно решение. Правили сме такива проекти по специални изисквания на клиента. Относно смисъла за скоростта, трябва да се прецени за всеки отделен детайл, тъй като това е много, как да кажа, не знаем круши с ябълка или сравняваме в момента, не знам какво е времето и кои точки, така че ако имате интерес към това, може да го обсъдим отделно с конкретни видове детайли и да преценим дали има смисъл или не. Третия въпрос: колко малки детайли могат да бъдат сканирани с вашето оборудване? Значи под 10 см всички детайли са критични, особено ако са много детайлни. Не, че не могат да бъдат сканирани, може да бъде събрана геометрията, но няма да е достатъчно точна и отново зависи от приложението, защото имаме случаи, в които сме правили такива детайли успешно и клиентът е получил задоволителни за неговото приложение резултати. Ако Иво има тук да допълни нещо по отношение на... Аз там някъде, даже някой път под 20 мм, защото... Зависи от геометрията, определено зависи от геометрията също така и какво ви трябва. Тези малките статуйки, примерно едната, която той показа и директно, тя е по-малко от 10 мм височина, но за изискванията и нуждите на клиента STL свърши достатъчно добра работа. Така че специално пък за детайли, които се влагат някъде, машиностроителни детайли, под 15 мм някъде, вече наистина трудно се забелязват. Увеличаването всъщност на гъстотата на точките води до къдрава повърхнина. Тоест,
всяка вибрация, всяка прашинка вече се вижда, което също не е много, но зависи много от конкретния детайл. Може би, но там някъде е границата, между 10 и 15 мм минимум. Тъй като аз не виждам други въпроси. Аз виждам още два света. Да, добре. Ами има така, използвате ли ZBrush понякога? Не вам, Ивайло, ще отговоря. Ами не го използваме. Просто не се налага. По-скоро разчитаме на типично машиностроителни детайли. По-рядко работим с тия дизайнерски форми. Или поне не по начина, по който крайният резултат трябва да е отново дизайнерска форма. По-скоро работим в ситуации, в които трябва да се произведе това нещо или да се извади точно отпечатък от него. Така че не използваме ZBrush. Има още един въпрос. Изпратете спецификация на металните материали за принтиране. Може би е насочен към тип, защото аз не го виждам. Аха. Добре. Значи, да, може да оставите да, извинявайте, видях го. Няма проблем, ще изпратим на... ще изпратим. Детайли за шприц форми, ако се вместват в изграждащите обем сме правили. Да, сме правили и може да се направи, примерно, да изпрати нещо по-конкретно, за да може да го оценим. Ето имейла за това. Аз сега шернах, тук имаме на нашата страница, като отидете в услуги, принтиране на метални детайли. Също така има спецификации, но аз ще изпратя на който е нужно. Не е задължително да влезете тук. Ами не обработваме директно STL формат на CPU машини заради по-разбираеми причини. Има доста проблеми там с определене на границите на обработваната повърхнина. Разбира се, ако са сложни форми, някои случаи се случва това, но ние нямаме реално производство. По-скоро обезпечаваме реалното производство с генериране на NC програми. И в този случай е трудно да се дефинира такава задача. Но ако може да се дефинира, и това правим. Но сега колегите, които се занимават с кама, трябва да кажат по-конкретно дали работим с STL, но предпочитаме използването на истински кап модели. Тъй като малко напреднахме във времето, няма проблем да отговорим на въпроси. Предполагам обаче, че много от колегите са си предвидели час. И искам да кажа, че по всяко време, по което ви хрумне или имате конкретен казус, може да се свържете с нас. Уебинарът ще бъде записан, ще ви го изпратим записан, ще ви изпратим наши координати. В имейла ще ви добавя и тест за безплатен тест на Software X Model, където може да си изтеглите 30 дена безплатната версия и да го тествате дори с детайл, който имате от предишни сканирания. Другото важно, което може би трябва да кажа, че той е независим от вашия CAD или от вашия скенер. X-Model софтуера работи с всякакви видове данни от скенери и съответно след това CAD системата няма значение каква е. Да, той е универсален до някъде. В общи линии мисля, че това е. Надявам се, че ви е било интересно. Добре, ако сме приключили, както казах, отворени сме за въпроси. Да, хубав ден и благодаря. Никога не сме имали чак толкова много участници в уебинар, така че явно темата е била интересна. Ами добре, довиждане от мен тогава. Довиждане.